Йордан Георгиев, главен редактор на Доксология InfoNews, се на пряката ни линия, с когото ще коментираме този развой на събитията. Господин Георгиев, чувате ли ме? Да, чувам ви. Здравейте. Здравейте. Добро утро от мен на всички. Ами, дайте първия си коментар по отношение на този нов развой на събитията след заседанието на Светия Синод. Какво мислите? Имаше ли друг вариант? Нещо друго да се направи? Друго решение да се вземе? Разбира се, че имаше друго решение. Аз не бях изненадан от решението на Синода. За мен в тяхното решение не се съдържа абсолютно нищо съществено. Значи по първа точка, нали, на бързо, както се казва, за да кажа, хубаво, че подкрепят писмото на българския патриарх до руския патриарх, съответно и това, че той е назначил свещеници в храма Свети Николай в София. Дали ще го подкрепят или не, това няма никакво значение, тъй като това е от правомощията на Софийски митрополит, тъй като нашия патриарх е в двойно качество, Софийски митрополит, в чийто диоцез се намира този храм. Така че той има право да назначи свещеници. И съответно да изпрати вече в качеството на български патриарх до московския патриарх писмо по този въпрос. Така да, че първа точка обаче, излишна. Светия Синод казва така. Въпросът за собствеността на храма не е в юрисдикцията на Българската православна църква. Дайте конкретните аргументи защо това не е така. Сега ще ви обясня. Под въпроса за собствеността си има предвид и юридическата собственост. Няма как Българската православна църква да се произнесе по въпрос, който не е от нейната компетенция. Юридическата собственост, т.е. правната собственост на храма, вече трябва да се обследва от други институции в България. Да кажем, Софийска община, също Българската прокуратура да се вземе с това да разследва, както няколко депутати направиха, подадаха сигнал, да разберат каква е собствеността. Също да се допитат до определени лица, които днес са митрополити, но тогава са били протосингили или викарии на Софийския митрополит в онзи период, 97-ма, когато е извършен този констативен нотариален акт по прехвърлянето на собствеността. И тогава може да се установи в действителност каква е собствеността, но това не е наистина от компетенция на Българска православна църква. Юридическата собственост. Да, но вече юрисдикцията е от нейна компетенция. И стигаме до този момент, в който аз ви питам кой има право да назначава свещеници в храма, защото сега, доколкото разбирам, синодът ще възлага на канонично-правната си комисия да проучи и анализира уставите за функционирането на подворието в София и Москва, след което ще се произнесе. Да го обясним простичко и да кажем, може ли да се даде простичко този отговор на този въпрос, кой има право да назначава свещеници в храма. Руския или българския патриарх? Защото българския патриарх изведе няколко български духовници, които бяха на среща и чакат ключовете от госпожа Митрофанова, руския посланник. Ако греша някъде в фактологията, моля да ме поправите. Абсолютно сте права в самата фактология. Значи, пак подчертавам, трябва да правим разлика между юрисдикцията и правната собственост. По отношение на правната собственост, за сега излизат документи, че собствеността на храма е на руското посолство. Разбира се, така. Другата страна трябва да оспори това в съда. В действителност, госпожа Митрофанова е тази, която трябва да отключи храма. Това също е факт. Вече от каноничната гледна точка, българският патриарх, по-просто казано с няколко думи, има абсолютното право в качеството си вече и на Софийски митрополит да назначи свещеници. Тъй като подчертавам дебело за всички в България, този храм се намира в диоцеза на Българската православна църква, в частност в диоцеза на Софийска митрополия. Независимо от това какво пише в устава на този храм. Разбирате ли, не може устава да противоречи на свещените канони. Все пак има една градация, както определени закони в дадена страна не могат да противоречат на Конституцията. Това е, може да се каже, че от същия род. Имайте предвид, че самият устав на руския храм в София е с оглед имперско-църковната политика на Московската патриаршия и съгласно устава на Московската патриаршия, член 3, ако не се лъжа, където ясно е разписано, че където има руснак по света, там се намира и се простира диоцеза на Руската православна църква. Това е съгласно канонично право. Значи и тук имаме проблем. Как да се справим с него, ако така проблемите е разписано? Проблемите е всеобщо в целия свят, но каноните са го решили отдавна.
Руската православна църква няма право на такъв диоцез. Нейният диоцез се простира съгласно нейната грамота от 1686 година на територията на днешната Руска федерация. Това е ясно и категорично казано, както и се подчертава Добре. Няколко пъти в послание на Вселенския патриарх. Така че от наша страна няма притеснения, така че искам да успокоя всички. Въпросът е, че това възлагане на канонично-правната комисия в Синода, мен това ме притеснява, че е абсолютно излишен акт да се анализират уставите на подворието в София, в Москва. Добре, дай да обобщим какво правим всъщност сега. От тук нататък какво правим? Чакаме руският посланник да отключи църквата, да дойдат други руски духовници, за да има служение в тази църква. Какво казвате на хората, които протестираха? Защото те протестираха, че властта им е затворила църквата. Оказва се, че май не е точно така. Властта не е затворила църквата. Храмът беше затворен, което и се доказа от различни видеа, нали, които ви излъчихте, и репортажи от руския посланник. Сега, дали тя лично е заключила самия катенар, това няма как да го твърдим, но ключа се намира в нея. Така че това е факт. Който иска да протестира, да отиде да протестира пред руското посолство по отношение на отключването на храма и забраната за достъп на вярващите. И пак подчертавам, българският патриарх е в правото си да извърши това действие. Веднага контрирам особеното мнение на видинския митрополит Даниил, което той изрази във връзка с това решение на Синода. Той излага аргументи, които не са съотносими с неговите претенции, а по-точно с руска формулировка или руски размишления относно това как се прилага каноничното право. Има ли място някоя конкретна обаче институция, има ли място властта в този казус, нещо, което властта може да направи? Говорите за обжалване, кой да обжалва, за да се отвори по-бързо руската църква? В крайна сметка, това е същината на разговора. Руската църква е затворена. Защо е затворена? И това го нищихме. Кога ще отвори? Въпросът е, че тя от една страна, ако приемем, нали, към този момент, че е собственост на руското посолство, но пък от друга страна, това е религиозен храм, т.е. култов храм, където се извършва култ, т.е. религиозно почитание. Това означава, че такъв тип сграда не може да бъде заключена. Не може да се ограничи достъпа на лица да изповядват своето вероисповедание. Тук вече самата държава и прокуратура има право да се намеси, дотолкова доколкото се ограничава достъпа на религиозни групи да изпълняват или да по-точно да реализират своите религиозни права на територията. Коя е институцията, която може да се намеси? В случая прокуратурата би трябвало да се намеси. Първо да разследва за собствеността. Второ да разследва конкретно въпроса за самото заключване. Но самата прокуратура, и подсказвам, може, както бях го казал, да изпрати едно запитване или допитване до Вселенския патриарх, който е единствено компетентен да се изкаже по въпроса, този спорен въпрос по отношение на юрисдикцията, тъй като тези, които, да кажем, подкрепят руската теза, че Московския патриарх има юрисдикция над този храм, т.е. Московска патриаршия, и другата теза, която е правдивата теза на каноничното право, която казва, че Софийския митрополит има т.е. юрисдикция на този храм. Да. И затова, когато има спор между две поместни църкви, съгласно каноните, всеки един такъв спор се разрешава от Вселенския патриарх. Прокуратурата да запита Вселенския патриарх, чия е тази юрисдикция, тъй като те повдигнаха и този въпрос, нали, в своя брифинг, че искат да попитат, нали, този въпрос, да им се изясни. Както и самия български синод също да го направи, и така нашата църква и прокуратура ще има и аргумент канонически, за да може да оправдае след в последствие своите юридически действия, за да отвори храма. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Георгиев. Ще държим връзка с вас. Очакваме развитие.
развитие по темата, защото очевидно до никъде все още не се стига и така руската църква остава затворена. Благодаря ви. Ще видим дали ще има и реакция от конкретните институции, за които спомена и господин Георгиев. Отправи така поглед към прокуратурата. Ще видим. Йордан Георгиев, главен редактор на Doxologia Info News по темата за скандала с руската църква и изгонените руски духовници, за които се твърди, че са шпиони. И Светия Синод, който излезе с решение по казуса. Отиваме към новините, водещите теми сега.